Днес ще си говорим за един бранд, който вкарва технологиите от върховната военна техника във вашия джоб. Останете до края, за да разберете защо тези кейсове са кевларени и какво всъщност е кевлар. Питака. Марка, която някой може би сте чували, дори може и да не сте, но със сигурност тя е лидер на пазара в кевларените продукти. Какво значи кевлар? Това е материал, който е по-лек от карбона. Карбон е по-здрав, но кевлара се ползва повече в този вид продукти. Отново и кевлара е може би 6-7 пъти по-здрав от метала и много по-лек. Неговото технологично име е арамид, затова на опаковката пише арамид, защото кевлара е защитена от някои брандове дума. Тук имаме няколко кейса, които ще ви покажа за iPhone, за малък, за голям, за Max, за Samsung и една каишка, която е за Apple Watch. Вие ще ми кажете в края на видеото или в коментарите, харесват ли ви, какво мислите за тях и дали бихте си поръчали. В сайта може да разгледате всички продукти на Питака. Имаме кейсове за слушалки AirPods, имаме кейсове за телефони, както виждате, имаме каишките за Apple Watch и много други продукти, които ви съветвам да разгледате в сайта DiceTube. В момента, в който напишете кода преди да завършите поръчката си, може да разберете колко отстъпка аз лично съм ви дал от моя джоб за вашата поръчка, така че използвайте кода, не го забравяйте и си поръчайте продукти и вижте дали те са намалени. Продължаваме вече с продуктите. Започвам от най-малкия, което е кейсчето за по-сериозния Apple Watch. Това е за Apple Watch Ultra кейсче, което пази вашия часовник за всички фенове на карбона, защото кевлара или арамида изглежда точно като карбон. Просто е много сладко, много красиво, много солидно изглежда и на всичкото отгоре, може би най-важното, пази вашия часовник от надрасквания. За всички хора, които сме с часовници, знаем, че колкото и да го пазиш, ти в един момент свикваш с него, като минеш покрай нещо и го удряш. Неизбежно е, затова по-добре да бъдем предпазени с едно такова малко кейсче, което струва не много пари, но ще ви спести нов екран, ще ви покачи сумата, когато в един момент решите да си продавате часовника и на всичкото отгоре изглежда и готино. Преминаваме и към калъфите. Започвам с този калъф, който по спецификация е 1500D. Сега ще ви разкажа и какво значи 1500D и с какво е по-различен от другият калъф, който е 600D. Това е калъф, който, пак казах, е направен от арамид. Много солиден, много добре пасва на телефона, много добре го предпазва от удари. Вътре е допълнително подсилен, за да може по-добре да предпазва от удари. От двата кейса със сигурност 1500D ще предпази по-добре телефона ви от удари, но пък дори е много по-лек, много по-тънък, така че всеки един си преценява какво за него е по-важно. По-висока протекция или по-ниска протекция, но по-лек калъф и по-удобен за ръката. Не трака, когато сложите телефона вътре, има удобни места за копчетата. Както казах, вътре е доста по-солиден и отстрани има повече къшън или повече уплътнение. Разказвам ви за следващия, който е 600D. Това според Питака е новата им разработка, която е по-лека, по-здрава и според мен изглежда по-готино. Усеща се вече карбона, докато на другия кейс е гладък. И двата кейса имат възможност за MagSafe, т.е. може да си лепите батерийки, може да си лепите допълнителни аксесуари, зарядно, да го слагате на стойки, които са с MagSafe. Изобщо не трябва да ви притеснява. Този е много по-леко направен, нямате копчета на калъфа, а имате директно изрязани места, за да може да ви е по-лесен достъпа, съответно и протекцията, както разбирате, е много по-малка, защото все пак имаме отворени пространства. Ако не си изпускате телефона често, за мен това е по-добрият вариант. Имаме различни разцветки, може да разгледате всички в сайта DiceBerry и отново ви напомням за кода DiceTube. Преминавам и към калъфа, който е за Samsung Ultra Slim Galaxy Fold 5. Имаме за различни модели Galaxy, това е пак 600D, който е по-новата технология, но това не значи, че 1500D е по-слаба или нещо подобно. Много готин дизайн, същия като на iPhone-ския. Има съответно протекция и отзад и отпред, отново по-лека протекция. Разгледайте в сайта и вижте кой е вашия модел
кое е за вашия телефон и кое ви допада най-много. Със сигурност, ако харесвате карбона, това е най-добрият избор. Минаваме и към последния продукт от трите, което е каишката за Apple Watch. Даже съм си го сложил, ето сега го махам, за да ви го покажа. Той се отваря много интересно и се закопчава по този начин. В първи момент аз като го хванах си казвам, това не работи, настрани не тръгва. Истината е, че трябва просто да го стиснете и разделяте двете части. Много е лек, даже малко изглежда пластмасово. Вижте и детайла, вижте колко така карбоново изглежда. Тук отново карбона е без текстура, т.е. е 1500D. Какво всъщност значи D-то след 1500 и 600? Това е density, а именно наситеността на влакната, които има в самия продукт. Ако искате да ви покажа още продукти, ако искате още по-детайлно да ви покажа нещо, което имаме на сайта или пък дори да не е на сайта, за още ревюта, за още странни хакове, последвайте и Инстаграма, и Фейсбука, и ТикТока и не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Пишете ми в коментари какво искате още да ви покажа. Чао и до следващото видео!